Здрасти, брат! Скъпи приятели, искам да благодаря на първата компания, която застана зад мен в новата ми поредица. Glovo. Какво се случва в съзнанието ви, когато чуете името Glovo? Сещате се само за доставка на храна, нали? Ми не. С тези маняци можеш да си поръчаш всичко. Буквално. Всичко. Имат опция всичко. Само гледайте. Така, влизаме в апликацията на Glovo. Както виждате, можем да конкретизираме какво точно искаме да си поръчаме. Аз избирам да конкретизирам, че искам да си поръчам всичко. Айде сега да ги видим, като са толкова отворени. Така, чук! Искам да ми дойде един чук сега. Много ми трябва в момента и една поздравителна картичка за сватба. Също ми е много потребно. Една малка коледна елхичка и 200 грама ориз по-китайски. Айде, цъкаме next. Това е най-извратената поръчка, която съм правил през живота си. Можем да изберем колко да бъде общата стойност на поръчката. Аз избирам между 15 и 40 лева, да влезем в тези графики. Избираме си адреса, плащаме с карта, даваме 1 лев на колегата куриер и избираме confirm. Order confirmed. Нямам търпение. Много се надявам и куриера, като ми види поръчките, да не си помисля, че си правя някакъв бъзик с него. Но в крайна сметка и затова му оставих левче бъкшиш. Дами и господа, наред със сериозното съдържание, което присъства във всеки клип, няма как да не балансираме с качествено изпростяване с клас. И ако вече си имаме рубриката «Никому не нужни новини, запознаващи ви с най-маловажните битийни драми народния паркетен хайлайф», нещо ново идва на небосвода. Чувствам за дълг да ви представям най-вайрал нещата в мрежата, без които всяка интернет рубрика би стояла неактуална. Добре дошли в Урод ТВ. Азиатците са пословични както със своето психарско порно, така и с уникалното си влечение към купчета Рубик. Попаднах на ето този господин и това, което ще видите, не е просто токофудър. What the fuck? Ако бях видял това на живо, щях да гледам точно както близкото момче, на което направо му е трудно да вземе решение. Това далеч не е единственият подобен урод. Мой любимец е рекордьорът на Гинес Кю Джаню, който реди 3 купчета Рубик, докато жонглира. Успява едва за няколко минути. В свободното си време Кю решава купчета и с крака. А като му образне, разцъквай надолу с главата. Няма проблеми, брато. Ако Кю беше роден в България, положително щеше отново да е рекордьор по жонглиране. Само че са салфетки. За една жена, продавах си душата за любовта. Ако си мислите, че вашата работа е незначителна и изпадате в чувство на малоценност, вижте това. Отборът по американски футбол на LA си има асистент-треньор, чиято работа е да притърпва главния треньор да не се нахака в съдиите. Вижте. Това е гениално. Трябва да си наема такова протеже да ме дърпа от чилбара в екзе клуб, като се засиля за шотове. Всички са чували за триглавото куче Церебер от древногръцката митология, не всички обаче са го виждали наживо. Поздравявам ви с ето този мутант. Клипът е изключително подходящ и за мемета. Няма да пропусна тази златна възможност. И не на последно място искам да ви демонстрирам един уникален лайфхак, без който моят живот никога няма да бъде същия. Показва ми се как да си направя дръжка на чашата. Аз обаче си падам по трудните неща и ще ви науча нещо още по-сложно, но и много по-практично.
Мая си само да кажа, току-що дойде доставката от Glovo. Много ми е интересно дали са събрали нещата, които им казах. Предполагам да. Така, ако помните, поръчах. Чук. Това трябва да е колената елхичка, предполагам. Това не е поздравителната картичка за сватба. Предполагам са 200 грама ориз. 200 грама ориз. По-китайски. Една виличка може ли? Аз като ви казвам всичко. Брати и сестри, темата за коледната украса в София е едно от най-клетите неща, за които мога да повдигна дума. Някога. И тази година столична община се постара да изкара общо всички 7 налични лампички за 16-та година подред и да впечатли с иновативност, артистичен поглед и истински дизайнерски нюх. Тя има собствен почерк, по който просто не можеш да я сбъркаш. И така е било винаги. Но оказва се, че украсата тук на булевард Витоша стига точно до тук, мястото, където се намираме. Останалата част от улица Солунска до съдебната палата, столичната община е пропуснала да украси. Моите уважения, това е все едно доктор Енчев да ти сложи само една цица. Столична община малко е играла преди 6 години и на тука има, тука нема. А общата ситуация днес е абсолютно същата. Разбирам да нямаме компания за космически полети. Разбирам да не измисляме лекарство срещу спин. Сигурно ще разбера и това, че не се нареждаме на ескалаторите отясно, а заставаме като филанкиши и по средата. Но дълбоко не мога да разбера какъв е проблемът да се купят едни лампички и да се сложат едни лампички. Коледна София и тази година представлява едно доизносване на това, което сме виждали и друг път, като единствените разнообразия бяха най-много тук-таме да се смени локацията на отделните елементи. Кварталите пък се радват на свой собствен коледен свят. Ведра атмосфера цари в люлин, младост, обеля, но най-много ми харесва в Горублене. Ето я. Тук общинарите са били с най-широки пръсти и са се постарали наистина. Ако ни гледат от космоса, положително ще си помислят, че имаме режим на ток. Не искам да прилагам кадри как е в големите европейски столици, защото ще ни стане жално. Голяма част от светлинките в града са дело на спонсори. Нищо лошо, ако това донесе повече атмосфера в града, а ние спрем да ходим с фенерчета. Но самият факт, че сигурно 90% от цялата коледна украса в града е рекламна, следва да ми покаже колко са се постарали отговорни. Люди. Не винаги наличието на украса обаче непременно е уникално изящество. Във Фейсбук много хора негодуваха срещу тази преднародния театър, въпреки че аз не виждам нищо неестетическо в нахвърлени павета, ламарини и жълти предпазители за кабели. Много ми е урбан, много ми е бунтарско, контемпорари. Най-голямата перла в короната беше запалването на Елхата на 2-милионна София. Скромно дръвче в кучешката градинка до НДК. Ексклузивни кадри от него. Сега, много моля епилептиците да не гледат, опасно е. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Чакай, заслепих се. Уви, този очен оргазъм може да се изживее само нощем по простата причина, че Елхата така или иначе не свети през деня. Защо да свети нещо като е светло? Наистина не е нужно. Тази мижава, неогледна, малка, дребна, незначителна, нищожна, посредствена, безлична, маловажна, мизерна, смътна, ситна, ограничена, скромна, просешка, банална, блудкава, окаяна, безвкусна, безсъдържателна, оскъдна и крайно недостатъчна украса. Не спомага много за ощастливяването на и без това нещастния ни народ. Нямаме ли нужда поне малко така да ни грейне нещо, да ни светне? Така, поне за 2-3 седмици да забравим в каква демо-версия на държава живеем. Темата за българското нещастие винаги ми е била много при сърце. Още вторият ми клип в YouTube, качен февруари 2019, беше посветен на това какви нещастници сме. Къде преносно, къде, нали, буквално. А наскоро излезе и световният доклад на щастието, според който се нареждаме на 88-о място по щастие от 150 държави. Няма да ви изреждам тези под нас, но като знаеш
какво е при нас и че последната държава в класацията е Афганистан, смятай какво е по пътя надолу. И да, разбира се, че има и по-важни неща от коледната украса като разходи. Това ни е обаче единствения шанс да направим поне малко по-красива сивотата около нас. Ама, не и се. До година повече. Дойде време да обърнем внимание на състоянието на медиите в България. В последните години цялата граница между истина и лъжа се разми. Създадоха се благодатни почви за фалшиви новини. А медиите не случайно се зоват четвърта власт, защото могат да изкривят и безупречната истина в полза на този, който плаща. Кое не е така? Кое не е така? През седмицата редакцията на вестник Труд беше принудително запечатана поради задължение от порядъка на 130 000 лева заради неетото място на централния им офис. Тя се помещава в сграда на Министерството на културата. Не съм счетоводител, не им броя фактурите, кой какво дал, какво взел или какво върнал. Сигурно и незапознатият зрител би се чудил има ли, няма ли дългове. Затова за сега не заемам позиция, нека да видим видео от прословутото запечатване. Слушайте ме внимателно. Вие сте от вчера и сте поръчков човек. Така, да. 130 000 лева са дължими. Обаче, Министерството на културата не си мръдна пръста да си ги поиска. Ясно ли ви? Тоест, вие смятате, че ако сте тука и ползвате ток, вода, телефон... Нищо не смятам, говоря ви само с факти. Не ги дължите. Напротив, дължиме ги. Вие разбирате ли, че тука работи редакцията на вестник или не разбират? Добре, вече с чиста съвест мога да заема позиция, щом самият главен редактор си призна, че се дължат 130 бона. 130 000 лева са дължими. Обаче, Министерството на културата не си мръдна пръста да си ги поиска. Е, ако ги счупваш от суперлативи във вестника, как да ти ги поискат, бе, братко? Как? И дори да са непоискани, ти като си наемател, няма ли да се очудиш, че не ти търсят найема, пък да си го платиш сам? Това е поредният случай, в който... Не, не, това е поредният случай. Си създава държава в държава. Чуйте го, какво говори! И как Културното министерство до преди година да поиска найем за помещението, когато вестникът има очевиден политически рекурс на публикациите? Когато очевидно е в отлична спойка с предишната власт години наред. Но и както самият господин Блъсков каза... Това е... абсолютно нормално състояние. Не, наистина, това е абсолютното нормално състояние. И това нормално състояние се нарича 112-то място в света по свобода на медиите, но за това малко по-късно. Някак си много изненадващо идва за мен и фактът, че през септември 2020 Министерството на културата в третия кабинет на Борисов и в частност министъра Боил Банов предлага Петю Блъсков за орден Свети Свети Кирил и Методий. Това е вторият орден по старшинство в наградната система на България след орден Стара планина. Той се дава на заслужили български чуждестранни граждани за особен принос в културата, изкуството и науката. Носители на орденът са Георги Русев, Камен Донев, Великия Велко Кънев, Георги Господинов. Абсолютно убеден съм, че Петю Блъсков трябва да се нареди до тези хора. Той е абсолютно идентичен по принос към нацията. Усещате ли до тук някаква нищожна закономерност? Нещо малко така... Ей ти безплатен найем, ей ти орден, айде ме споменаваш сега с добро във вестника си. А кой всъщност е Петю Блъсков? Човекът от минимум 30 години е в тази работа и по мое скромно мнение няма как да не е изградил умението да си бизбизе със силните на деня. През 1990 година създава 168 часа. През 2007 пък продава неговите до онзи момент монитор и телеграф за близо 10 милиона лева на майката на господин Пеевски, Ирена Кръстева. Дори да не искаме да задълбаваме в сериозни журналистически разследвания, само да видим статусите във Фейсбук на сина му Петю Блъсков младши и някак си добивам представа на къде духа вятъра. 14 ноември. Господин Борисов, сега направете правителство. 22 ноември. Защо Борисов не иска касиране на изборите? Който разбрал, разбрал. Нали така? 28 ноември. Случайно ли логото на Мол Парадайз, където се разпределя България между международни измамници, ченгета Одеса и домашни соросоиди, напомня среден пръст? Как въобще направи тази връзка? Брутална логика, брато. 2 и 2 – 7. 3 декември. Тежка храна по победителя над Борисов от изборите, звучни епитети, възклицанието бати, както и голям проблем с това, че някой си е направил селфи. Само аз ли усещам много, много малко пристрастие? В което, разбира се, няма нищо лошо, ама поне вестникът да си се знае, че е партиен. Не да се прави на дръж ми шапката. Не да се казва труд, ами да се казва работа, работа, работа. Нямам търпение след тези мои разсъждения да прочета във вестника, че съм соросоид, рептил,
тайно гадже на олигарх или просто най-обикновен петраст. Във вторник беше организиран и един истински перформанс пред редакцията от партия ГЕРБ в защита на свободата на словото. Някой явно беше казал на Тома Биков и Любен Дилов, че е страхотна идея да се правят на култови герои от Ало Ало. Пиарите тук малко са дали изкъсо и не са си допреценили дрешките. И ако си мислите, че има нещо героично в това да поведеш тълпа в защита на свободата на словото, ето как стоят нещата зад кадър. Любо, слагайте ги. Горе на стълбите. Ангелов нагоре. Любо и Томи, елате тука. Томи. Айде сега малко напред. Не, чакай. Назад. Малко наляво. Ай сега един хубав анфас. Ай сега един хубав, ама един демократичен профил. Това, което се случва, колеги журналисти, аз като журналист ви говоря в момента, не като политик, е наистина безпрецедентно в най-новата българска история. Без съдебно решение, напротив, при отворен съдебен спор, който се решава във Висшия административен съд, имаме едно действие на властта, насилствено по прекратяване дейността на една медия. Къде бяхте последните 12 години, бе? Сладури. Къде беше, бе, Любчо? Къде беше, бе, Томи? Господа дисиденти, господа борци за свобода, сега специално ще вляза в сайта на международната неправителствена организация Репортери без граници, за да видим как се е променяла позицията на България в ранглистата през годините. Тоест, ще видим колко всъщност са свободни нашите медии. Класацията е от 2013, от когато, ако не ме лъже паметта, не съм управлявал аз страната, а вашата формация. 2013 87 място, 2014 100, 2015 106, 2016 113, 2017. Демокрацията ликува, времето е наше и се връщаме 4 места по-нагоре, за да се заковем последните 3 години на 111, даже официално към днешна дата 112. Място. Я да видим кои държави са пред нас в същата класация след дългогодишното управление на протестиращите борци за правда. Ние 112, Мозамбик са 108, Кения и Етиопия са 10 места над нас, Того и Сиера Леоне 40 места пред нас, Румъния са 48. Ако Боби Михайлов беше държава, то Северна Корея и Еритрея щяха да го изпреварят. Убеден съм. Няколко посегателства над разследването журналисти по време на последните издихания на това управление останаха знакови. Март 2020. Слави Ангелов е пребит с метални прътове пред дома си на столичния булевард Дундуков. Знам, че двама души се го очакали пред дома му, като третия човек е записвал на телефона си. Не са взели неговия лаптоп, не са взели портфел, т.е. това не е нападение с цял грабеж. И аз съм срещана от това, че третия човек, който е бил по време на побоя, е записвал. Т.е. очевидно този побой трябва да бъде показан на някого. Юни 2020. Николай Стайков получава смъртни заплахи след знаковото му разследване за схемите на прокуратурата в 8-те джуджета. Позиция на Антикорупционния фонд се казва, че разследващият журналист и съосновател на фонда е обект на опит за сплашване заради работата си. Стайков е подложен на телефонен турмоз с анонимни обаждания на погребални теми. Нещо върши да прекъсна. Обаждам се да попитам за погребална агенция Стайкови. Откъде имате този номер? Значи видях го в интернет. А къде в интернет го видяхте? Ало? Къде го видяхте в интернет? Ало? Къде го видяхте в интернет? Септември 2020. Димитър Кенаров е бит от полицията по време на поредните протести. Той се е бутал там. Сигурно за това е ял бой. При което бях хванат, крещях, че съм журналист. Хванаха ме, издърпаха ме брутално до Дундуков, въпреки аз през цялото време крещях, журналист съм, правите грешка. Хвърлиха ме на земята, камерата ми отхвъркна на една страна. Отгоре стъпиха двама души върху мен. В последния пример не съм много убеден дали е липса на свобода на словото, полицейски произвол или и двете. Всичко това е само за миналата година. Последната от реда. После дойде хаоса. Скъпи мои, след като повече от 10 години управлявахте, някак си не ви ли хрумна тогава да се загрижите? Или може би защото сте били на власт и не ви е било някак приоритетно? Фактите са си факти. Вие протестирате срещу собствените си видими резултати. Или както го е казал мъдрия български народ, кой ми е стрял в гащите? Аз лично бих се покрил, но това сте вие. Така че няма две мнения, лоботомията ще продължи.
Приятели, съдържанието, което достига до вас, е плод на не до там здрав мозък, но поне независим. Ако искате канала Чефо да продължи своето развитие и да прави все по-амбициозни неща, ще се радвам да ме подкрепите в Patreon. Там съдържание няма да бъде качвано, защото държа всичко, което създавам, да достига безплатно до вас. А ако пък имате свой продукт или услуга, които искате да промотирате, ще се радвам да обсъдим сътрудничество на cheforoma@gmail.com. А ако това, което гледате, ви харесва, цъкнете един абонамент на канала Чефо, за да може експанзията да продължи. Мерси! Като за финал, искам да ви разкажа притчата за двамата братя. Ама Bulgarian Edition. Българска версия. Едно от най-полюсните семейства в България е това на големия поет Недялко Йорданов. И вижте какъв парадокс сега. Недялко има два сина. Недялко и Асен. Недялко младши, по-известен като Недялко Недялков, е собственикът на информационната агенция ПИК. По мое скромно мнение, ПИК БГ е най-легналия, корумпирания, обърнато палачинковия и казионния сайт. Ако има дъно на информационния поток у нас, това несъмнено е той, изпреварващ дори някои български влогъри. Не бих си позволил обаче да си сложа и едно заглавие от сайта тук. Не съм толкова нечистоплътен. Братът на Недялко пък, Асен Йорданов, е създател на сайта Bivol.bg. По мое мнение, един от най-добрите сайтове за разследваща журналистика у нас. Многократно е сплашван, уви, неуспешно. Има европейски награди за разследваща журналистика. Някой път ще отделя повече време да ви запозная с част от неговите корупционни разследвания. Аз така си представям патриотизма. Не, така. Хора като него са трън в очите на някои управляващи, които наистина си мислят, че всички кражби ще потънат в забвението. Но отново, както е казал мъдрия български народ, видов ден, рано или късно, ще дойде. Това ни показва само едно. Няма значение кой си, кой ти е баща, кой ти е майка, от какво семейство или прослойка си. Доброто винаги е личен избор. А борбата с злото понякога може да значи, че трябва да се бориш и със собствената си кръв. Без да се правя на герой, аз вече съм направил своя избор. И това не ми тежи, даже напротив. Така че, зрителю, ако ти още не си избрал страна, направи го. Само не се оправдавай с други, защото всичко в живота ти е продукт на твоите решения. Ако това, което гледате, ви харесва, цъкнете един абонамент на канала Чефо, за да може експанзията да продължи. Следващият епизод от поредицата ще излезе по Коледа и ще резюмираме изминалата 2021. Затова задължително добавете и една камбанка, за да може моите клипове да достигат първо до вас. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.